сиропиран кекс или сладкиш с ябълки, както искате, така го наречете. Резултатът е сочен и ароматен благодарение на ябълките. За да го приготвим, ще са ни нужни 150 грама брашно, 120 грама захар, 8 грама бак пулвер, 3 големи яйца, 110 мл масло, които разбъркваме докато захарта се разтвори, и към тази смес добавяме 3 средно големи ябълки, нарязани на купчета. Постиламе се с хартия за печене форма с диаметър около 20 см и в нея изсипваме готовата смес. Слагаме да се пече във фурна загрята на 180 градуса с вентилатор за около 35 минути. Когато го извадим, си правим и заливката. 110 мл прясно мляко, 2 супени лъжици масло и 2 супени лъжици захар. Тази смес се загрява докато кипне. Аз използвах микровълновата, но може и на котлона да се загрее. Още докато е топъл, надупчваме с клечка, за да може по-лесно да попие заливката. Бавничко и равномерно изсипваме млечната смес, след което го оставяме да изстине поне за 2-3 часа. Отгоре си поръсих с пудра захар и украсих с бита сметана, но тя не е задължителна, сложих просто защото имах. Понеже продуктите за тази рецепта са малко повече, ще ви ги изпиша в описанието, за да ви е по-лесно.